Здравейте YouTube, добре дошли в моето ново видео за канала и по-скоро в кухнята на шеф Кръстев. Сега ще ви покажа как си правя плоешкото филе с ориз, защото имам доста въпроси по тази тема. И ето ги необходимите продукти, супер бейсик са нещата. Тук имам 300 грама плоешко филе, ориз 100 грама, броколи, спанак и малко макданоз. Първо в тингана слагам ориза да се свари на около 80%. След това добавям зеленчуците заедно с плоешкото филе. И сега ще ви покажа целият процес. След като се свари, както казах, ориза на 80%, естествено трябва да има и вода останала в него, ако няма доливане такава, защото е необходима за плоешкото и зеленчуците. Сега добавям плоешкото към ориза и зеленчуците. За овкусяването използвам супер бейсик неща, като бял пипер и хималайски солни кристали. Чакай да сложим и макданоза, който го накъсвам. Както знаете, занимавам се с програмиране и гледам да си спестявам максимално времето по готвене и го правя максимално най-оптимално. И най-важното е, като сложим зеленчуците при ориза и плоешкото, слагаме капак отгоре и го оставяме да се издуши за около още 10 минути. Докато чакам да ми стане храната, ще ви споделя какви са моите планове за след състезанието. Ще съм в лек калориен излишък, за да мога да продължа да си качвам мускулна маса. Все пак идва лято и ще си поддържам максимално изчистена форма и затова ще съм в лек калориен излишък. Няма да съм в калориен дефицит, защото, както знаете, в него е много трудно да се качи мускулна маса, почти е невъзможно. Тук някъде отдолу ще ви споделя какъв ще е моят хранителен режим за напред. Като цяло ще съм в валихидратна ротация. Един ден ще съм на високи валихидрати, един ден ще съм на средни валихидрати и следващия ден ще съм на ниски и повтарям. Така ще ми е по-лесно да се придържам към хранителния план и няма да стоя постоянно гладен. А относно моите тренировки, понеделник ще си тренирам крака с акцент на предното бедро и прасеца. Вторник се оставам на бутащи, като там наблягам предимно на горната гърда и предно и средно рамо. Сряда ще съм на дърпащи, като основният акцент е плътност на гърба и задно рамо и трапец. В четвъртък си тренирам задната верига, задно бедро и отново си тренирам прасеца. А в петък си правя в супер серии комбинирани гръб и гърди, като при гърба основният акцент е широчината, а при гърдите акцента пада в средната гърда и долната част на гърдите. А в събота съм си оставил отново да правя рамо, като там акцента е предно и средно рамо и ръце. Т.е. за събота справя рамо и ръце. Това ще е моят тренировачен сплит за следващите няколко месеца. Следвайте ме в Instagram, там споделям всяко едно упражнение от тренировките и показвам тяхното изпълнение.
След като сме сложили капака, е добре от време на време да наблюдаваме как вървят нещата. И виждам, че водата се е поизпарила, а зеленчуците все още не са готови. Така че доливам малко вода към тях. И отново слагам капака. А поправките задължително ги слагам по-към края, да речем 2-3 минути преди да е готово самото хранене, защото така да не се губят тяхните вкусове. И пак слагам капака и чакам. Ето, че е готов урза с пуешко и зеленчуци. Стана доста бързо, точно за 17 минути, защото използвах ориз басмати, а той уваря доста по-бързо от нормалния ориз. Така че направете си го и вие и го пробвайте. За да ме подкрепите да правя следващите видеа, моля, абонирайте се за канала ми и ме последвайте в Instagram. Макар и всичко да е варено, наистина е доста вкусно. Пробвайте!